Какво става тук са? Я да видя. Какво правите вие двамата? Що не се борите? Не, ние сме от един отбор. Вие сте добре. А вие бе, я да ви видя. Я да видя кой не. Да му видиш, бе! Ето сега Антон ще покаже на баща му къде се катери и той на забраненото място като Алекс. Между двете къщички на забраненото място. Иска да се скъса грейката. Ай, на покрива е бил даже. Да, беше на поклива. Този момент съм го изпуснала, значи. Трябваше и него да го хване и просто Антон повече сигурно или няма да идва на ски, или ще прави хиляди лицеви опори. Тони? Тони, кажи нещо за твое оправдание. Беше ли се качил на покрива? Не бях се качил на поклива, тук между... Между двете къщи. Да. Не беше се качил. Не беше се качил. Мими, беше ли се качил? Мими, как се бил качил? Не знам сега. Кой е лъжи? Дамян и той се засилил някъде някаква бера да направи. Не знам какво ще прави. Къде отиваш? Никъде. Как никъде, бе? Никъде. Отиваш нещо да правиш ти, бе, Сега ще ви... Още не правиш, да, виждам. Това се служа. Така. С Антон двамата. Днеска паркинга уредял, днеска 30 март, края на сезона. Ето и Лео се запътва на някъде с една снежна топка, не знам по кой ще я хвърли. Тук Дара непрекъснато се слага ръкавиците. Спас не се иска да не го снимам, обаче аз го снимам. И ето една кутия шоколадови бомбони има още, която не е доядена, как така не знам. И Диди ми казва на здраве, защото днеска ми е рождения ден. А Дара ми дигна чашката, за да не би някой да ми я разсипа, обаче усещам как в следващия момент тя ще бутне и ще ми я разсипе. Я да видя пак другите. Пак да видя другите какво правят. Айде, почнаха се големите. Почнаха се. Жорка, ти вчера с Дани, днеска с Хари, въобще тук голямо разнообразие имаш на мацки. Ти изчупа тази камера. Днеска Алекс го няма, там другите. Много сте далече. Я да ги видим тия къде са отишли двамата. Оттам ми махат. Махайте. Да. Айде, елате тук снимки да ви направя. Клипа свършва. Въобще всеки на нека да тръгва. За да можеш ти да си скъсиш. Добре. Всеки на нека да ходи, аз трябва да ги гона, защото не знам точно какво искат да направят. Той явно, че някоя простотия ще направят, друго няма как. Ето, стана боя, всички се намесват и ми отива и ти. Айде, давай, отивай, снимам клип. Айде, Антон е първия паднал. Дамян е втория. Събориха ги двамата, Пак се катерат, опълченците на шипка, пак се катерат, кой ще е следващия? Пак Антон е съборени, обаче и Хари тръгна след него. Страхотен сняг края на март, просто невероятно. Днеска времето не беше много хубаво, обаче за каране беше добро. Време за Антон. Не пречи на оператора да снима, не. Тук пречих на оператора да снима, не. Чакай това да видим там какво става. Опълченците на шипка отново се катерят. Дай, Дамянчо, покатери се, де. Давай нагоре, давай, бутне да ги те двамата големите. Айде бе, Тони, още ли не сте ги бутнали? Кой кого ще надвие сега да видим? Айде, пак Дамян изчезна надолу и Тони е долу. На мен ми става студено. Край.